Здравейте, приятели! С настъпването на есента всички хора започват да умиват. Точно аз всъщност разцъфтявам. Мисля, че сезонът е един много подходящ момент да изчистим нашите стари неща, които са се затлачили от години или от месеци в съзнанието ни, в домовете ни, в сърцата ни. Както падат листата, така нека паднат от вас всички тези обвързващи ви мисли и хора. Дайте си възможност да заредите нови вибрации, нови отношения, нови случвания. Това може да стане само ако изчистите полето от старите негативни и затормозяващи ви такива. Животът е прекрасен. Нека бъде прекрасен и за вас. Много ми хареса една мисъл от вчера. Ако една красива жена се влюбва в себе си, света се влюбва в нея. Бъдете влюбени в живота, наслаждавайте се, забавлявайте се и бъдете себе си във всеки един момент. Това, за което сме пратени тук на земята, е да се наслаждаваме. Всичко друго е бля-бля-бля. Живейте с наслаждение. Обичам ви!